здравейте! Вие сте с предаването Без формат. Темата на днешният ни онлайн епизод е коронавирусът и духовността като шанс. Разговаряме с психотерапевта Кремена Станилова. Креми, здравей! Здравейте! Предстои да излезе твоята книга «Духовността като шанс. Изкуството да превръщаш кризите в пробиви». Какво е духовност и защо смяташ, че тя е шанс? Много интересно, че в момента тази ситуация, която изникна, ми даде някакъв пуш, някакъв пласък да я довърша и в момента наистина съм пред довършване. Ще кажа само няколко изречения, защо смятам, че духовният подход може да ни спасява от определени кризи. Миналата година, когато започнах да пиша тази книга, имаше много ситуации, в които ме стопираха. Аз имах амбицията да я приключа миналия април. И това, което е за мен духовното, духовният подход е да слушаме посланията, сигналите на живота, да намираме смисъл в тях, за да може да тече по един естествен начин живота. Много неща случиха и аз не можех да я довърша, но за мен вярването е, че това, което се случва тук и сега, е по-скоро нуждата на душата, а не нуждата на егото. И в такъв смисъл много хора в момента преживяват проблем, че много плановете им се нарушават, не могат да запланират бъдещето. Но това, което се случва в момента, е точно което може би е нужно, за да прекроим вътрешния си свят. Духовността или духовният подход е да намеря смисъл в това, което се случва, за да разреша, нов смисъл в това, което се случва, за да разреша дадената ситуация. Много е интересно, че темата за духовността винаги излиза на преден план, когато има кризисни или гранични ситуации. Интересно е точно след Втората световна война, как целият западен свят се обръща към източната духовност, точно защото така нареченото поколение, загубено поколение, The Lost Generation, търси, всъщност изнася цялата тази лудост на двете световни войни. И точно техните деца, които са тихото поколение, почват да търсят тази духовност, защото ценностите са се унищожили, трябва да се изградят нови ценности. Интересно е, че и при нас се случи това, когато навсякъде цялата социалистическа система се разпадна, хората започнаха да търсят нов смисъл, нови източници, към които да се захванат, за да осмислят това, което се случва. И за мен е много важно тази ситуация с цялата и символика, всеки един човек, ако може да осмисли като какво ми казва тази ситуация на лично и на обществено и въобще на ниво, не само на личен живот, ами въобще живота на всички ни като човечество. В книгата си съм започнала с една притча, която е много важна за мен, която отразява точно това, което знам, дали ще ми върши работа в сегашната ситуация или може би трябва да намеря нови подходи. Притчата е следната. Един лодкар, качил един много учен човек в лодката си и трябва да го прекара от един бряг до друг бряг. И през цялото време ученият човек изпитвал лодкаря. Питал го, ти тази книга чел ли си я? И лодкаря казвал, ами не съм я чел. След това учения пак почна, го питал, тази книга чел ли си я? Ми не съм. И така го изпитвал няколко пъти и накрая направил заключение. Но ти си загубил половината си живот, след като ти не си чел тази книга. След малко обаче лодкаря казал, ами ти можеш ли да плуваш? И той казал, не мога. Ами знаеш ли, че си загубил целия си живот, защото лодката се плуби и сега се налага да плуваме. Тоест духовността е в момента, в който лодката се пробие, да реша дали да остана на тая лодка или да намеря други начини да плувам в ситуацията, за да оцелея, ма не само физически, а като човешко същество. Защото според Дона Зохър, която е автор на духовността като шанс, тя казва, духовната интелигентност или духовността различава човешкото същество от животните, точно по желанието и намерението ни да търсим смисъл, да свързваме различни символи, за да може да продължим нататък. Тоест,
Ние не реагираме само емоционално, ние търсим смисъл, търсим защо ми се случва, как да изляза от тази ситуация. Каза духовна интелигентност. Какво съдържание носи това? Какво означава така наречената духовна интелигентност? Ами именно това да реша дали да остана в лодката и да потъна, или да намеря нови начини, в които вече да плувам в тази ситуация. Т.е. духовната интелигентност предполага да работим с ограниченията на реалността, като можем да, как кажа, да плуваме между противоположностите, не да ги изключваме. Сега ще обясня какво е това. Когато има някаква кризисна ситуация, има два начина, по които ние да се справим с тази кризисна ситуация. Едната е адаптацията, другата е асимилацията, т.е. да се адаптирам, прибедя към ситуацията. Много хората казват, изтърпейте в момента, трябва да се адаптираме, защото ситуацията е такава. Да, да е, обаче другата част от хората казват, не, аз не мога в тази ситуация, аз искам да разруша тази ситуация, за да направя нещо ново. Т.е. двете гледни точки трябва да битуват на ниво ум във всеки един човек. Как да кажа да на ограничението, без да се примирявам с него и да намеря нови начини да разруша тази ситуация, за да направя нещо, което е работещо. Тук е темата за страданието, защото всеки един човек, който преживява тревожност в момента от тази ситуация, не само за страха за физическото си оцеляване, а и страха за материалното оцеляване, за това оцеляването ни въобще като хора, изпитва някакъв тип страдание. Духовният подход е да не остана в страданието, да се адаптирам към него, а по-скоро да му прочета посланието и да видя какво мога да разруша от сегашната ситуация на личностно ниво и личностното ниво и какво мога да променя като човек. Не случайно вирусната инфекция ми задава въпроса за границите. Умея ли да си пазя границите, както виждате в момента всички стоим на 2 метра, при положение, че само преди месец ние бяхме много гъвко наблъскани един в друг и съответно наклубахме в личните си пространства непрекъснато, през мрежи, интернет комуникация, физически. Тук да, не да се адаптирам към страданието, а по-скоро да намеря начини, в които в новата ситуация да надградя себе си и да сътворя някаква нова реалност. Това е разликата между духовност и религия. Всяка една религия е система от правила, която ни налага определен тип поведение. Дали ще са правила, които са писани в свещените книги, дали ще са в някакви, да кажем, легенди, митове за определени духовни водачи и така нататък. Докато духовната интелигентност предполага, духовността предполага свързване с вътрешните ни духовни ресурси, не отвънка, а отвътре, да видя тази духовна мъдрост, която нося изначално, да се ориентирам в ситуацията, защото много често хората, които имаме няколко начина, по които се справяме с ситуациите, или търсим тук в нас отговорите, или търсим някаква авторитетна фигура, за която да се закачим. И не случайно в момента много от хората се закачат за фигурите, които са спасители, или гурото, който е спасител. Имаме един генерал, който е манна небесна, имаме министър-председател, който овладява ситуацията по патриархален начин. Това е един начин на хората през регреса към детството, когато казвам мама и татко са добри, те ще ме спасят. Да оставя всичко в ръцете на един авторитетен лидер. Обаче, това е много, как кажа, има уловка. Така както да оставя само Бог да реши нещата, имаме божествена воля, но имаме лична воля, уловката е, че може би оставаме твърде примирени в ситуацията, без да се запитаме какво мога да променя в себе си. Духовността е първо да се запитам какво в тази ситуация не ми харесва? Какво желая да бъде по-различно?
Всеки, ако може да си зададе този въпрос, вече започва тръгва по пътя на духовността. Какво желая да е по-различно? След това, къде търся източниците на сила в такава ситуация обичайно? Всеки ще си даде сметка. Един отива край морето, други отива на път. Трети застава вътре в себе си и пита какво мога да променя, как да се адаптирам или да разреша ситуацията. Четвърти казва на някой, ти си ми моя спасител, ти си гуруто и аз разчитам на теб. Това е малко едно такова мислене от типа на древно-гръцката трагедия, в която чакаме Бога от машина, който да дойде и да ни спаси. И в момента виждате, че всичките ни управляващи се държат като Бога от машина. Мога да обясня какво имам предвид. В древно-гръцката трагедия всички забъркват много каши и в един момент разказвача или пък автора решава да пусне с една машина Бог, това е на сцената Бог, който оправя всичките каши, но на сцената има изключително много трупове. И Едгар Алън По говори точно, използва този похват в кладенеца и махалото, в която разказва, че е паднал в един кладенец и той подава ръка към един генерал, който току-що е завладял крепостта, която той е затворен. Той от един капан влизаме в друг капан. Вижте, там имаме генерал. Генерал е символ на лидерството, но той е символ и на войната. Интересно е в такива кризисни моменти, че хората започват да казват, като е по-добре жив, отколкото умрял. Окей, да, живота е ценно. Обаче после си задаваме въпроса, какъв живот ще живеем. И ако генерала, който е останал на сърце на екрана, който ни съобщава всичките тези факти, той е лекар. Да е лекарството, което ни дава надеждата за лечение в ситуацията. Не лечение само на физическото тяло, защото генерала символизира бащината, границата, правилата, но лекарството символизира майчиното. И ако генералската фигура е тази, която само ни дава рестрикции, но ни дава мехлем или отеха, ние рискуваме да се загубим и психически да не издържим в цялата тази история. Може би подходът, който аз лично смятам, че подходът е доста хард. И затова много хора не могат да намерят себе си, предпочитат да седят пред екраните заковани и да чакат поредната, кажем, фатална статистика, вместо да се почувстват малко по-обгрижени и съответно да намерят решение за себе си, а не само да чакат да се реши. Спомена генерала, спомена Националния кризисен щаб. Как настоящата ситуация може да бъде учебникарски пример за контрол и манипулация? Какво остава отвъд погледите на неспециалистите? Какво виждаш ти като професионалист, когато следиш пресконференциите на Националния кризисен щаб и изявленията на генерала? Какво остава скрито за нас? Това, което лично на мен ми прави впечатление, е със сигурност този човек има добри мотиви. Но добрите мотиви не са гаранция, че ще се сътворят добри действия. В момента, в който комуникацията, която се ползва, е садистична комуникация. Какво имам предвид? Себестичната комуникация е тази, която ни плаши, тази, която ни съобщава само смъртни случаи, тази комуникация, която ни съобщава как от лошо ще стане по-лошо. Имахме тази сутрин, даже го чух това от министър-председателя. Тоест има едно набиване на напрежението, което натискат бутоните на оцеляването на хората и няма човек, който да няма страх от смъртта. Но това е много манипулативен подход и в същото време много статистичен, защото ние започваме, една част от хората започват да се страхуват и през страха си те не могат да направят нищо, за да се погрижат за живота си, единствено да стоят тракончени в телевизора и да чакат какво по-лошо ще се случи. Садизма е включен в това да нямам и грам съчувствие към това, което причинявам на другото ни, съобщавам някакъв трагичен факт, но просто е така, между другото, търкайки по екрана на таблета,
и казвам, ага, тук имам още един случай, екзитов тази сутрин. Садистично е да вменяваш вина, да противопоставяш млади срещу стари, защото една част от хората наистина са свикнали да работят под натиска с четала. Нали, казват им, ти може би ще направиш добро, ако внимаваш какво ще направиш за другите хора. Тоест, вменяването на вина е един от инструментите на манипулацията и много хора наистина не искат да се чувстват виновни, ако те са причина за смъртта на близките им. Да, обаче много други хора са изключително разгневени от това, защото не разпознават техния начин на общуване. Садизъм е да си арогантен и да не даваш надежда, а през страха да държиш контрола. Как можем да тълкуваме контрола през призмата на духовността, през духовната перспектива? Значи няма човек, който да не се изкушава да контролира определени ситуации. Дори тревожността е начин, по който ние се опитваме, ние сме тревожни, защото се опитваме да изконтролираме, бъдещето, защото то е неясно. Бивайки тревожни, ние сме изнесени някъде в бъдещето, за да искаме да знаем какво ще се случи, кога ще се случи, дали ще имаме позитивен изход от ситуацията. Контрола е един начин ние да стоим в някакви фантазии, а не да се фокусираме в настоящето. Контрол може да бъде това, което каза, да вменяваме отгоре вина, но контрол също е и тревожността. Оле, какво ще се случи? Тоест, ако аз не съм контролираща, някак си няма да хване да пише това вменяване на вина от външна гледна точка или от някаква външна страна. Как тук духовността би могла да ни помогне, за да пуснем контрола, за да се доверим? Значи, първото нещо е да си зададем въпроса, кое е това, което е в моята власт в момента. Очевидно е, в нашата власт не е разпространението на вируса. В нашата власт не е да знаем дали този вирус ще дойде до нас или няма да дойде до нас. Но в нашата власт е да се погрижим за настоящето си в момента, да се чувстваме добре, да обработим тревожността си, да се зададем въпроса какво искам да променя в живота си, какво искам да променя в обществен план, как аз като социално същество допринасям за добруването на обществото, как си слагам границите на неща, които на мен не ми харесват. Защото въпросът за границите е много, много важен. Как допускам да ми влияят, защото на символно ниво вирус в латински означава отрова, означава смус. Как позволявам на вирусите, мисловните вируси да влизат през екрана и да бъда облъчена или пък да бъда манипулирана? Какво могат да направят тук сега за себе си? Мога ли да освоя някакви нови умения, вместо да се страхувам? Защото страхът е един начин също и тревожността е да се чувствам значима в този момент. Много хора, когато им го кажат, че това е начин ние да преживяваме драматичност и да се поставяме в центъра на нещо много, много важно, се шокират от това. Но да, ние участваме в нещо много важно, мятайки се на вълната на страха или на тревожността. Тревожим се, значи ние участваме в някакъв филм, който може би зависи от нас. Само, че това, което зависи от нас, е нашия живот. Това, което мога да направя по-добро за мен, за близките ми, за общността ми в момента, днес да се тревожа за световната пандемия всяка една минута и да позволявам на хора от екрана да ми вменява тази вина. През 2009 година в Хаскъл се създаде една ситуация, в която ние бяхме примчени в страх от една астропрогноза. Намираш ли някакви допирни точки с днешната пандемия? Ами, за вашите зрители, само ще припомня какво беше, защото не всеки
от, не са само хора от Краснодар, които гледат това предаване. 2009 година имаше астропрогноза от един астролог, който каза, че Краснодар ще бъде разрушено по време на Велик ден от някакво земетресение, което не чувам, не виждам и така. Много хора завибрираха в тази насока и наистина се оплашиха. Искам да кажа, че аз също приемам астрологията като един инструмент за познание, но не приемам арогантността или категоричността, с която много хора, които носят познание, я представят пред обществеността. Този астролог за мен беше изключително арогантен да накара голяма част от хората да отидат в инфаркт, да си купят храна, да отказват гръба, да отказват земетресението. Това беше наистина една ситуация, която беше и през това, доколко сме готови да се свързваме с вътрешното ни, с духовния ни център, да проверим това, което показва, дали наистина вярно, да му казва вътрешното глас, да замълча страховете и съответно да мина малко по-трезво в тази ситуация. Намирам общо с 2009 година това, че много хората, които са носители на информация, било то медицински лица, било то управленци, говорят изключително категорично, без съмнение в думите си, че ще става още по-лошо и още по-лошо. И знаете ли какви неща се случват и ще ги скарваме с камионите, ще скарваме камионите трупове? Това е едно, как да кажа, боравайки с данните без никаква критичност и секретичност, карайки хората да вибрират точно в страх, без никакво съмнение. А да може ли да бъркам в това, което казвам на хората от среща? Защото е отговорността да застана пред екрана и да ръководя изключително голяма. Да имам смирението, че съм само човек и може това, което казвам днес да е вярно, но утре да не. И аз смятам, че просто от, не само от нашия елит, от световния елит е толкова предпоръчен в това, което казвам, че някакси това, тази тяхна категоричност да кара да внушават тази паника и страх. Обаче има едно лошо в цялото това нещо. Хората, които се наетнат на тази вълна, те се доверяват като малко бебе в ръцете на мама и казват: спасителю, генерале, министър-председателю или който ще да си спасявай ме, аз само чакам да си изтърпя срока, който съм задал. И с това сътрудничва. Само че едни такива хора, които дават властта в ръцете на някой гуру, или на някой супермен, който да дали Бога от машината, в един момент само при една малка грешка на лидера се обръща точно в другата посока. Там е само да обезпнива много малко отстоянието. И когато такова дете, което се превърнал на народа си, усети, че си го предал или не си толкова мощен, за колкото се представяш, рискува да те намрази и да те помете с гнева на разочарованието си. Не толкова от осъзнатост гняв, а от това, че си го предал, защото в момента играеш силно, а категоричния, който знае кое е най-правилно. На мен ми е много любопитно как тази социална изолация ще повлияе в отношенията в едно семейство в дома и в социалната ни комуникация, в социалните мрежи. Ами, има и плюс и минус цялата ситуация. От духовна гледна точка, смятам, че много неща, които се облагам и ще се разрешат. И толкова на принципа на сирия, който ще се купи. Нали, той е набирал и в един момент като вулкан, който ще гръмне и ще помете всичко, което е ненужно. Ние с тебе, когато сме работили в други предавания, аз съм вадила карта Таро. Има една карта в Таро, която се нарича Кулата. Кулата представлява една кула, двама души върчат от тази кула, отгоре една светкавица и една корона, която е отнесена. Представи си там на короната.
има нещо, което идва и мудря егото, или предишните разбирания. Отнасяме короната, не случайно коронната чакра е тук. Дали, отнасяме короната и ми изхвърля от тази кула, която съм се изградил върху пясък на нестабилните неща. Всичко, което е било нестабилно, то ще бъде разрушено. Аз смятам, че е и добре, и зле. Зле е, защото става по един зорен начин за много хора. Нали, просто принудително. В момента сме затворени, дори има и полза насилие в цялата история. И през това насилие ние през зор ще се отвържем вътрешно. Нали, това е доброто, защото много ситуации, които са свързани с това, че може би някакви партньори не могат да се понасят, но сега ще разберат, че затваряйки се в такива граници, бълг да бягаме до рамката, ние не може да търпим. Или пък, примерно, може би нещо ни пътва взаимоотношенията с децата ни, може би седейки затворите в къщи, ще проумеем какво ни харесва в външния свят, в социално-икономическо отношение. Знаеш ли, имам едно упражнение, което много често давам на хората, така с обичам карти упражнения ги давам. И едно от упражненията е точно това. Значи, само че сега ще го дам като за всички, ако могат да го направят, не само да се прибера вкъщи, да стоя, защото има някакви правила, които ми казват стой, пази се, защото ще заразиш този вилоня, а по-скоро прибирам се вкъщи. Къщата е символ на душата в психоанализата. Прибрах ли се в душата си? Да изключа телевизора, да изключа всички средства информационни за един ден и да видя какво ще чуя това. Без да общувам с никой. Да се изолирам от всички в къщата, в всеки от стаите си, да видите какво се случва с душители в този момент. Това съм го давала много често на хора, които са много външно ориентирани. Които или се заплащат за идеи, или се заплащат за някакви хора, които да ги спасяват, или пък ходят по заведения, бързат да ходят да пътуват, работоколици се и така нататък. Прибирайки се вкъщи без да има външни източници, без да общувам даже и с другите от съседната стая, просто цял ден да прекарам по мълчание, тогава ще открия много неща, които трябва да променя. Иначе, стоейки пред екраните, ние няма да свършим тази задача, за която не се случи това нещо. И аз смятам, че ще има и много негативни резултати от гледна точка на економически, знаете, че няма после да рубва, но ще има криза, и економическа криза. Много хора ще загубят работата си, което е изключително тежко. Но в същото време, ако успеем в тази ситуация да разчетем какво е излишно вече в живота и какво е излишно вече в обществото, за да построя нещо ново, сигурно ще излязат и много добри неща. Каза икономически последици. Дай ни жокер, как да се справим с заплахата на вируса и с икономическите предизвикателства, които той поставя пред нас? Сега, аз не съм икономист, но това, което за себе си казвам, пък има от други хора, които общувам. Факт е, че духовният подход означава да призная, да кажа да на ситуацията такава, каквато е. Това не означава да ми хареса. Да кажа да имам ограничение, да не ми харесва, че някой ме манипулира, да не ми харесва, че в момента някой е съдист там от среща и ми вменява вина, страх и така нататък. Да не ми харесва, че може би ще загубя работата си. Това е да кажа да. От там нататък. Какво искам да се промени от тук нататък? Да си задам този въпрос. След това, че ще се случат на много нива лоши неща, значи ли, че само в моя живот ще се случи нещо лошо? Защото много често хората смятат, че ако кризата економическата удари всички, и мен ще ме удари. Не винаги е така. Ако намеря нови ресурси да се справя в тази ситуация, със сигурност тази криза ще ме издигне на ново ниво. Да, може би трябва да загубя нещо, за да се ориентирам към нещо ново. А по-скоро да не стискаме старите неща. Факт е, света няма да бъде същия след това. Да си дадем сметка, кое ще вземем от този стария свят и какво трябва да добавим в този момент.
защото икономическата криза е символ винаги на духовна криза. Да намеря новата гледна точка, да видя как ще науча нещо ново от тази ситуация, как ще го приложа в живота си, е начин, по който да мина по един добър начин. Това не означава да зачерпваме тревожността, да зачерпваме страховете си. Това означава да им кажем да и да започнем да мислим вече в рамките на тази ситуация. Но какво беше вчера? А от тук нататък какво искам да променя? На финала, как да превърнем кризите в пробиви, едно обобщение? Ами аз цялото нещо, което казах до този момент, беше отговор на това. Пробив, кризата ще стане пробив, той ще превърнем в пробив, само ако намерим новата гледна точка. Какво ни казва тази ситуация за мен? Какво трябва да променя в живота си? Какво да задействам по нов начин? И то да почнем първо на ниво взаимоотношения, на ниво комуникация, на ниво, да кажем, дори и работа, да си помисля какво в обществото ни харесва. Пробива ще дойде, ако това страдание или това ограничение, ние му прочетем уроците, без да се примиряваме с себе. Примирието означава да си наденем робския мод. Благодаря ти за това включване, Креми. Благодаря и аз. Това беше от днешният епизод на Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.